muito. Gosto de lá muito do parque. Tá, não, colhão, não é? Não vou ir até essa cara, nem na colhão. Mas isto tudo. Nhamo mnogo chora. É super spokojno. До нас. На 10 минути с колело от нас. Супер. После ще снимаме друга част от парка. Много си е хубаво в Штутгарт. Има много зелени места.